Ladies and gentlemen, дами и господа, за мен е огромно удоволствие да ви представя нашата мъжка и сексапилна мъжка група за 2014, за Ванко, за нашата проститутка от село Галван. Али сега, Ванко, аз те знам. Ти искаш моя хуй да ти дам. Ще ти го давам, Ванко, ще ти го давам. Аз те знам. Ти искаш тук на цялата ви рода хуищата и пътките да ти дам. Ще ти ги дам да ги идеш и малко бойче да порастеш. Аре сега за нашата мъжка курва за 2014. За Ванко Иванов, тега наречения във Фейсбука, за нашия травестит. Таксата му е 5 лева, пълна програма 5,50. Аре сега, това беше от мен самия. За Ванко Иванов, тега наречения от Фейсбука, за Ванко Черни ни прилеп. Айде, Ванка, еша, еша.